Добър ден! Гледате новините на канал 3 на 28 юни, петък. Аз съм Яна Мойсеева. Полицаи подали сигнала срещу своя колега, който беше задържан за разпространение на наркотици. При вчерашната акция в София бяха задържани двама униформени, но обвинение е повдигнато само на един от тях. Той е арестуван по време на сделка за 50 броя амфетамини на стойност 500 лева. Сигналът, подаден срещу полицая, идва от негови колеги в 4-то районно полицейско управление, а не от негови клиенти. Така преди 3 месеца униформени тръгват по следите му. Наблюдавани са предишни негови сделки. Така се стига и до вчерашната акция, при която служителят, който трябва да пази закона, е хванат в крачка. Хубавото в случая, че сигналът идва от структурата, в която той работи. От неговите... Мисъл от хората, които контролират. Има ли други замесени в такъв случай? Бяхте задържани втори служител, беше задържан. Да, първоначално бяха задържани двама, но вследствие на проведените процесуално-следствени действия към един се оказа, че няма данни за извършена престъпна дейност, така че остана само един в ареста. Вчера продажбата е осъществена по малко по-различен начин, отколкото предишните. В предишните случаи той лично е давал наркотичното вещество и е получавал парите, докато вчера е оставил наркотичното вещество на разстояние от колата, в което се е намирал, и лицето, на което е продал тези 50 таблетки, отишло до въпросното място, взело е наркотичното вещество, след което се е върнал в колата при обвиняемия. Претърсен е и домът на полицая. Там са намерени голям брой амфетамини и екстази, които са били скрити в абсорбатора. В дома му вчера са открити около 200 още таблетки. Открити са тефтер, в който същия е записвал кога, колко, на кой е продавал наркотични вещества. В дома на този служител е открита и сумата, която е получил при предишната продажба, банкнотите. Задържаният полицай е бил служител на 4-то районно полицейско управление от 2017 година, като преди това е бил стажант там около една година. Предложенията на правосъдния министър Даниил Кирилов относно отговорността на тримата големи в съдебната система ще бъдат внесени в парламента през септември. В парламента той обяви, че текстовете ще се подложат на широко обществено обсъждане. По отношение на тримата големи, макар тяхните функции да не са еднакви, подчертавам, макар тяхните функции да не са еднакви, то статута им е сходен и е конституционно обосновен с конституционен мандат 7 годишен, който е една сериозна конституционна уредба, която трябва да съобразяваме. Те се избират по един ред, право са, имат членство по право във Висшия съдебен съвет и съответно би следвало и основанията за прекратяване на този мандат, ако приемем, че това е възможно да се урежда с закон, защото и тук трябва да съобразим Конституцията, трябва по наше виждане да бъдат еднакви. По тази причина и първото ни предложение в този смисъл. Това не изключва да обсъждаме различни мнения и становища. Омбудсманът Майя Манолова заподозря, че се прави опит да бъде спряно машинното гласуване. Тя обяви, че на изборите за Европейски парламент грешките са били на членовете на секционни комисии, а не на машините. Повод за коментара и беше отчетът на ЦИК, според който машинният вод излиза неоправдано скъпо. Манолова отново отказа да коментира дали ще се кандидатира за кмет в предстоящия местен вод. Каузите, които са важни за българските граждани и които българските граждани очакват от мен, че ще бъдат финализирани, буксуват. И това не е от вчера. Това са важни проблеми и теми, по които съм се ангажирала и които хората очакват да бъдат решени. Ако се кандидатирате, независима кандидатура или партийна? Нямам такова решение в момента. Казвам, че имам кауза с банките, с монополите, с наказателната лихва, с бързите кредити, с частния фалит.
Реверсивното движение по пътя София-Перник през Владая остава. Консенсусът беше постигнат след двучасови разговори между инициативните комитети от Драгичево и Мала Кория и Пътна агенция. От АПИ се ангажираха, че постоянна реверсивна организация на движението ще има от октомври. Въпреки това протестът на ключовата отсечка Княжево-Владая тази неделя ще се проведе, но без да се затваря главния път Е-79. Протести по една от най-натоварените отсечки у нас има ежегодно. Този път мащабните демонстрации трябваше да започнат в неделя и да продължат и през следващата седмица, а причината – облекчение от около година режим на реверсивно движение по натоварената отсечка да не се спира. Често ли пътувате през този маршрут? Всяка сутрин. И как ви се струва всъщност движението? Трудно е много. Много е трудно и е натоварено. И е много опасно тук. Ние искаме от АПИ да се ангажират с точен срок, кога ще бъде изградена постоянна реверсивна организация, удължаване на временната реверсивна организация и отваряне на северният изход на село Драгичево, който към момента е затворен. От Пътната агенция удовлетвориха част от исканията. Реверсивното движение остава за постоянно от октомври, а през летните месеци само в най-натоварните дни – понеделник, вторник, петък и неделя. То се вижда, че ползите са доста. Трафика е облекчен, пътуването е намалено. По думи на пътуващите поне с 20-30 минути, което не е малко за такъв кратък участък. Поехме ангажимент към всички да направим едно обществено обсъждане на това въвеждане на реверсивното движение, тъй като тук се спомена, на базата на реверсивното движение и ремонта на пътя има увеличение около 3500 коли на ден. А нашия проблем си остава, за съжаление, нерешим на този етап. Ще търсим друго решение, защото не отговаряме на замерените за светофар. Започват активни разговори и по второто искане на протестиращите за отваряне на северния вход на село Драгичево. Когато има населено място около главен път, всички трябва да имаме достъп до този главен път. Как ще го оправят АПИ и всичките отговорни за това институции, е тяхна работа. И все пак протест по пътя София-Перник при Владая ще се проведе, но само в неделя и без да се затваря главен път Е-79 в час пик. По ключовата отсечка преминават около 26 000 превозни средства на денонощие. Светослав Костов е новият генерален директор на Българското национално радио. С 3 от 5 гласа Съветът за електронни медии подкрепи досегашния ръководител на Радио София. 2 гласа получи друг от кандидатите Митко Димитров. След избора председателят на съвета София Владимирова заяви, че за общественото радио най-важно е да има стабилност, уважение и свобода. Последната концепция, която споменах, тази на господин Светослав Костов, считам за реалистична и съобразена с актуалната медийна среда и предизвикателствата пред Българското национално радио. Както и нейната защита мотивират становището ми, че Светослав Костов отговаря в най-пълна степен на изискванията, заложени в процедурата, приета от Съвета за електронни медии. Следователно, предлагам той да бъде избран за генерален директор на Българското национално радио. С 3 гласа за и 2 въздържали се, новия генерален директор на Българското национално радио се казва Светослав Костов. На какво основно ще залага господин Костов в развитието на БНР-та първа? Какво така се отличава най-вече в концепцията му? Това, което харесах в концепцията на господин Костов, е един относително консервативен подход, който той предлага, включително в редакционната си програма, включително и в бюджетната си програма. Искам да отлича в концепцията извън високия професионализъм, който той безспорно притежава, е това, че той залага на подобряване работната атмосфера. Природният газ поевтинява от 1 юли. Това реши Комисията за енергийно и водно регулиране. Цената на синьото гориво ще падне с 0,6%. Утвърдената от Комисията цена на природния газ за третото тримесечие е в размер на 44 лева и 90 стотинки за мегаватт час. Като основна причина за поевтиняването от Булгаргаз посочиха сключения договор за доставка на по-евтин американски втечнен газ до края на тази година. По-ниската цена на природния газ може да доведе до намаляване на цените на парното и топлата вода. Срути се част от тавана на подлеза пред спортната палата в София. При инцидента няма пострадали. Подлезът е един от най-натоварените в столицата и беше ремонтиран миналата година.
Продавачи в магазини посочиха, че след края на реконструкцията се е появил теч и те са сигнализирали съответните власти. На място са пристигнали екипи на аварийна помощ към Столична община, които са обезопасили преминаването през съоръжението. Намериха ръчна граната в двора на Великотърновската болница. Районът незабавно е бил отцепен и в продължение на няколко часа е охраняван от екипи на полицията. Това обаче не е създало затруднения на пациентите да достигат до лечебното заведение. Не е имало и паника сред персонала. Малко преди обяд днес, екип от Националния военен университет обезвреди и отнесе гранатата. Работата в болницата продължава нормално. Към най-важното от света, Ислямска държава пое отговорност за двойния самоубийствен атентат, при който беше убит полицай, а други 8 души бяха ранени в тунизийската столица Тунис. Вчера двама атентатори-самоубийци атакуваха полицаи и служители на Националната гвардия. При единия терористичен акт, извършен на главна улица, бяха ранени 3 цивилни и 2 полицейски служители. При втората пострадаха 4 военни. На фона на това остава неясно състоянието на държавния глава Беждие Сепси. Часове след атентатите в столицата беше съобщено, че президентът е починал, но по-късно информацията беше опровергана и заменена с това, че той е в болница в тежко състояние. Взривиха остатъците от рухналия миналото лято мост Моранди в Генуа. Срутени бяха двете носещи колони, състоящи се от около 4500 тона бетон и стомана. Хиляди хора бяха евакуирани в голям периметър, а около кулите бяха поставени водни резервуари, за да се предотврати праховото замърсяване. 43 души загинаха миналия август, когато част от конструкцията на моста буквално пропадна в час пик. Трагедията предизвика ожесточен дебат за безопасността на италианската инфраструктура. Отговорността за случилото се беше хвърлена върху компанията Аутострада, която поддържа съоръжението. Правителството заплаши, че ще преустанови концесията и ще наложи тежки глоби, но остава неясно дали заканите ще бъдат изпълнени. Моранди беше важна пътна артерия, свързваща пристанищния град с Франция. До средата на 2020 година властите обещават да построят чисто нов мост. В японския град Осака започна срещата на върха на 20-те водещи икономики в света. По традиция на форума се засягат важни, но и деликатни теми от геополитическото напрежение до търговията и климатичните промени. В кулоарите са предвидени и редица двустранни срещи. Една от най-дълго очакваните вече приключи, тази между Доналд Тръмп и Владимир Путин. Двамата големи, Доналд Тръмп и Владимир Путин, разговаряха на 4 очи в продължение на час и половина, след като не се бяха срещали насаме от юли миналата година в Хелзинки. Сред обсъдените теми днес са били обстановката в Иран, Сирия, Венецуела и Украина. Още в началото на разговорите Тръмп заяви, че има много добра връзка с Путин, въпреки че само преди дни руският държавен глава открито каза, че отношенията помежду им стават все по-зле. А причините са много. От анексирането на Крим, през различните позиции за войната в Сирия, до предполагаемата руска намеса в американските избори през 2016 година. Въпреки това, днес двамата демонстрираха добронамереност един към друг и дори се шегуваха по част от щекотливите теми. Пред репортерите Тръмп помоли Путин да не се намесва в изборите за президент до година, на което руският държавен глава реагира с усмивка. Моите и неговите представители имат да обсъждат много неща, включително търговия, малко разоръжаване, малко протекционизъм. Имаме много добра връзка и се надявам добри неща да произлязат от тази среща. Затова, Владимир, благодаря ти много. Не мога да не се съглася с господин президента на САЩ, че има за какво да си поговорим. Все пак не сме се виждали от миналата година по това време. Въпреки, че през това време нашите екипи работиха съвместно и сега можем да продължим диалога. Благодаря ви. Другата среща, която се очаква с изключителен интерес, е тази между Тръмп и китайския му колега Си Цзинпин, с когото са в обтегнати отношения заради продължаващата търговска война.
Още преди официалните им разговори, Цзинпин коментира, че протекционизмът заплашва глобалната икономика и трябва да се работи за установяване на справедлив и недискриминационен пазар. Напрежението с Иран и климатичните промени са другите деликатни теми, по които със сигурност ще има сериозни разногласия в рамките на форума. Сега следва прогнозата за времето и светските новини с Ивелина Кунчева. От мен хубав следобед.